организация, работилница за създаване и програмиране на роботи. Какво точно представлява тази работилница? Какво правят децата? От лего комплекти, в което лего има добавена електроника, т.е. контролер, двигатели и сензори, построяват робот. След това програмират този робот с помощта на компютър и той почва да се движи по състезателното поле. И целта е да активират някой модел и да спечелят някакви точки. Идеята е да се докоснат до роботиката, показваме най-висшия пилотаж състезателна роботика. А иначе това, което правим през цялата учебна година е учим ученици да строят и да програмират роботи и им палим интереса към техническите науки. Какво очаквате малко преди да влезете в шатрата? Очаквам да изляза. Добре, ти? Ами аз очаквам да е интересно като за начало и да се затрудним малко обаче и да я разбием. Добре, ти? Аз очаквам да направим рекорд. Бяхте вече вътре в шатрата и успяхте да излезете за 42 минути почти. Как беше вътре? Точно. Както очаквахме и направихме и рекорд, както също очаквахме. Кое ви хареса най-много? Всичко. Направо ти с наменцето, тока. Тук някак... беше може би най-забавното като цяло. Да, беше най-забавното от цялата работа. А кутийката най-изнервяща. А кое ви затрудни най-много освен кутийката? Ами, кутийката. Нищо друго. Няма друго, да. Другото го правихме вие. Просто бяхме доста бързи в решаването на повечето загадки, освен само с кутийката. Изгубихме малко време, нали, с пъзела там, но трябваше да се пробва някакъв.